Имах две теми, за които да говоря днес. И си моля и каза: Господи, не искам да кажа неща, които се говорят постоянно в църквите. Не искам да проповядам за неща, които хората ги знаят. Кажи ми за какво да говоря. И знаете ли, Бог ми каза, да? Когато питаш, Бог винаги ти отговаря. И Бог ми каза така: попитай хората, и аз ще ви питам сега. Познавате ли врага си? Това ми каза Господ. Попитай ги дали познават врага си. Знаете ли как Сталин е спечелил? Аз, понеже обичам история, ще ви разкажа малко история. Когато маршал Сталин е поел Трети украински фронт, първата му задача била да създаде едно много добре отделение разузнавачи. И знаете ли какво са правили тези разузнавачи? Мъжете сигурно знаят, които са били в служба, знаят. Ходят напред, влизат в тила на врага и разузнават какво представлява врага. И Сталин е казал: искам да знам всяка подробност, как германците се хранят, какво правят по време на храна, къде ходят, как се обличат, изобщо какви неща, абсолютно всичко правят. И така, знаейки, така разбирайки вече врага си, Сталин е разработил план, чрез който да ги победи. Всички, които знаете историята, сигурно знаете за латерните, които е измисъл, за тия цветните фарове, за през зимата, когато ги излъга и половината немски, трети корейски фронт замръзна. И това показва, че трябва да познаваме днеска врага си. И това, което аз вярвам, че днес трябва да ви споделя, в много малко църкви си говори. В сряда бяхме миналата сряда бяхме в Стара Загора на една конференция. Там се запознах с много нови пастори и попитах тогава: говорите ли за дявола? И казах: как за дявола ще говорим? В църквата не трябва да се говори за дявола. Не е верно, да ви кажа. Ние трябва да познаваме дявола, за да може да му устоим на неговите атаки, за да може да му се противопоставим. Ние трябва да познаваме дявола. И знаете ли, че Библията говори в тая насока? Библията не говори в тая насока. Аз не знам, можем ли да изкарваме тук стиховете? Не. Добре. Сега, ще ви прочитайте един стих, ще започна с Ефесяни, 6 глава, от 12 стих. Ефесяни 6, 12. Аз мислех, че тук ще ги изкарваме, не съм се подготвил. Ако се забавя малко, прощавайте. Не, няма проблем. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу светските управители на тъмнината, срещу духовните сили на нечесто в небесните места. Затова вземете си Божието си оръжие, за да можете да се противопостоите злия ден и като надвиете на всичко, да устоите. Амин. Сега чуйте, Бог те насърчава нещо много силно. Първо, той ни обяснява в този стих, в този цитат от Божието Слово, че ние не се бориме срещу хората. Това трябва веднъж за винаги да го разберем. Не знам при вас как е, при нас има сега много наркомани. Не знам как е Кипър, просто плъзна наркоманията, алкохолици и коли не, нещо ужасно стана. И много хора днес по църквите казват: ма не го той е наркоман. Как ще го махнем? Това е Божие създание. Той е един бъдещ брат в Господ. Ние не се борим срещу хората. Не заставаме срещу хората. Но виждайки един човек, който живее в греха, ние трябва да виждаме този, който е в неговото сърце. Трябва да виждаме този, който го ръководи към греха. Ние като вярващи в нашите сърца, кой е? Святия Дух. И той ни ръководи към добро. А в човека, който не е Святия Дух, кой е в неговото сърце? Ние трябва да заставаме срещу властите. И Библията ни казва: в духовни места. В духовни места. Библията насърчава: вземете вашето си оръжие. И ви го знаете, Божието си оръжие, нали? Вземете го, за да бъдете готови да устоите. За да бъдете готови да се противопоставите на кого? На дявола. Да, аз не го познавам. Аз не знам как работи дявола. Някой от вас познава ли дявола? Вижда ли е дявола? Нека аз да ви кажа, не съм го виждал с тия очи, но го познавам много добре. Защото го изучавам. Защото търся кой е той. Знам неговите начини за достигане на хората. Знам неговите хитрости. Не всички. Не всички. Бъдете сигурни. Никой не познава 100% дявола. Библията казва, че той е крадец
и неговата цел е да дойде и да не убие. Не материално. Не така да те убие и да умреш. Иска да те убие духовно. Един ден да не бъдеш ти при Господа, а да бъдеш там, къде? В огненото езеро. Защото там свършва всичко. Там свършва всичко. Така че, Библията ни казва така, чуйте сега, вземете си Божието си оръжие, за да можете да противостоите. Какво означава да противостоиш на някой? Какво означава? Случвало ли се в живота да застане срещу нещо, което не ти харесва? Случвало се. Много често се е случило. Ще ви кажа често, че аз много неща, не трябва да казвам такива неща, но ще ви кажа. Мен ме наричат пастора, който реже с големия нож. И знаете какво правя? Говоря истината. Където видя неправда, казвам истината. И е трудно. Трудно е да кажеш истината, трудно е човека отсреща да приеме истината. Но това е да противостоиш на нещо, в което вярваш. На нещо, в което се надяваш. Библията го казва, окей, ако не го казва, аз не съм съгласен. И ако не съм съгласен, никой не може да му убеди, че съм съгласен, защото не го пише в тази Библия. Разбирате? И Бог ни казва, ти трябва да противостоиш. Ако дяволът дойде и ти каже, много добре, всяка неделя ходи на служба, бъди верен в даренията си, давай си десятъка, обаче няма нужда да търсиш Святия Дух и няма нужда да търсиш Господ. Защото Библията казва, че Той е навсякъде. Ето една лъжа на дявола. Днес хората ми казват, питам ги, защо не ходите на служби? Той Бог е навсякъде, Той е вкъщи. Мога да се моля и вкъщи. Вярно ли, че е така? Обаче Библията казва, да не оставяме нашите събирания. Щом Библията казва така, ние трябва да правим това. Ако не го правим и ако някой ни подтиква да не го правим, кой е той? Нашия духовен брат. Затова много добре трябва да го познаваме. Едно, че трябва да познаваме и Библията и много добре трябва да познаваме нашия духовен брат. Чуйте, ще ви кажа нещо. Демоните са навсякъде. Но и ангелите на Господа са навсякъде. И те са изпратени от Господа да ни помагат, да ни пазят и да правим това, което Бог иска. Ти си човека, ти си личността, който трябва да познаеш демона и ангела. И ако познаеш демона, няма да тръгнеш с него. Ако познаеш ангела, няма да му се противопоставиш, а заедно с ангела ще тръгнеш да вършиш Божията воля. Затова трябва да ги познаваме. Затова трябва да ги познаваме. Сега, хора, много хора днес казват, няма решение за моя проблем. Чували ли сте такива хора? Няма решение. Много съм болен. Доктор ти казаха, край до тук. Свърши. Оставаме 3 месеца живот. Това не е верно. Прочетете Библията и чуйте Бог какво казва. Това не е верно. Не е верно изобщо. Това го говори дявола. Научете какво казва Библията. Библията казва, че ти в моето име си благословен. И всичко каквото и да поискаш, ще ти бъде. Да, казва Библията. Какво означава всичко? Всичко бе, хора. Болести, пари, път, самолет, ако трябва на тая църква. Бог ще даде и самолет. Разбира се, всичко, което е по неговата воля. Днеска има църкви с по 20 човека самолет за самолети. И аз ги питам за какво са бе, хора. Вие не можете да си платите горивото. Нали? Това е в кръга на шегата. Сега ще отворя на Лука и ще ви прочита оттам един стих. Аз много често питам нашата църква Лука, Стария Завет. И някои хора казват, да, значи толкова ме слушат. Лука 10, 19 стих ще ви прочита. Там се казва, ето давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпи и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Сега чуйте ме. Чуйте ме много добре. Библията казва, че дявол има сила и е много силен. Спомняте ли си? Давам ви власт на всичката сила на врага, каза Господ. Това означава, че дявол има много сила. Знаете кой няма дявола, което ние имаме? Няма власт. А ние имаме власт и сила. Бог ни е дал власт и сила. Как ще се почувстваш ти, ако имаш власт, примерно, над Народното събрание? Ние в Народното събрание кажа, той закон няма да го приемете. Аз казвам. Нали ще се щастлив? Ще се оправи държавата. Верно. Ще се оправи държавата. Така е. Как се чувстваш, ако някой човек с много пари, с
много власт в града, идва прави нещо неправилно и ти отиш му казва, чакай малко. Чакай малко. Аз ти казвам, така ще бъде. Библията ни казва, че ни е дал власт и сила на врага. За наша радост, нашия враг има сила, обаче няма власт. Не може да дойде и да ни ръководи. Нека да кажа истината. Ако ти не разрешиш, ако ти разрешиш, дявол ще те ръководи и повярваме, ще те вкара там, където не си очаква. Една от неговите тактики днеска на дявола е, сега всеобща тайна е, че днеска хората за пари правят всичко. Нали знаете? За пари са готови на всичко. Една от силните тактики днеска на дявола е да ти даде материални неща. Автомобил, пари, бизнес. Днеска много хора бях... Извинявам се, ако засегна някой, но аз казах ви, че реже. Бях в една църква, където говорихме, че е църква на бизнесмените и бизнес дамите. Църквата има много бизнеси. Хората от църквата. Сказвам само на Господа. Обаче после научих, че тия хора дори фирми нямат. Разбирате ли? Черен бизнес. Мръсен бизнес. Тоест не е мръсен, а бизнес, който не плаща данъци на държавата. Веднъж попитаха Исус, извадиха една монета. Спомняте ли си? Исус каза, кесаревото на кесаря, Божието на Господа. С други думи, има стихове, които казват, ние да се подчиняваме на нашите началници, защото те са поставени от Господа. Нали спомняте? Колко верно и колко добро правят, Библията ни казва само на тия началници, които приемат добри закони. Не, казва, подчинявайте се на началниците си. И така и правим днес. Така и правим днес. И затова ви казвам, че трябва да познаваме дявола. Не може ти да ни плащаш данъци на Господа. Да ти кажа ли истината? Данъци на държавата, извинявам се. Ти си крадец. Който не плаща данъци на държавата е крадец. Краде от държавата. Бог обича ли кражбата? Една от 10 заповеди казва, че май не кради. Нали така? Но дявол днеска дава малко повече финанси, на нас не се ослажда и казва, няма да плащаме, само не ли сме? Не сме само ние, те всичките да я правят. Да, но само ние сме християните. Не всички са християни. И ние трябва да бъдем за пример пред народа и с нашия живот да показваме, че Исус живее вътре в сърцата. Това иска Бог от нас. Бог каза, идете в света. Кое е света? Хората, които не познават Господа. Бог каза, идете в света и оттам правете ученици. Взимайте хора от света и ги правете ученици. Как? Като ги учите да пазят моите повеления. Как да те уча аз, ако аз самия крада? И дойда и ти каже, спри да крадеш. Какво ще ми отговориш? Знаеш какво ще ми отговориш? Абсолютно съм сигурен. Добре. Сега, единствената власт, която има дяволът, запомнете, когато ти му дадеш власт в твоя живот. Дадеш ли власт на дявола в твоя живот, той вече има власт на тебе. Ще ви скажа един случай. Един християнин е живел в много добра стая. Има много добра стая. И веднъж дявола, това е случай, това не е истина, искам да разберете какво всъщност си казвам. Пример. Веднъж дявол отишъл и почукал на вратата му. Когато християнин отворил вратата и видял дявол, казал, марш в името на Исус изчезни. Обаче дявол е нахален. Вие знаете, че той, ако не те го пустиш през вратата, ще тръгне през прозореца. Ако го изгониш, той пак ще се върне. Дявол се върнал, втори път чукна, каза, виж, едно нещо искам от теб, разреши ми. Там, на тая да си закова един козлик. И човека го погледнал, гонил, и накрая казал, какво ще стане, като му разреши един козлик да закове там? Влез, закои си гозда и се махай. Дявол му казал, повече няма да се върна. Той казал, айде, закои гозда и се махай го тук. Дявол се заковал гозда, обаче се върнал след 3 месеца отново. И му казал, виж, отново взел да чука, християнина го гонил, повторила се историята. Обаче дявол му казал, че този гозда е мой, нали си спомниш? Аз го заковах. Искам само да си оставя сакото и пак изчезвам, няма да ме видиш повече.
Тогава християни казал, едно сако, кой ще ме направи? Служи го там. Сложил сакото, дявол е изчезнал. След 3 месеца се върнал обаче пак и дошъл да чука. И казал, това сако е мое. Искам да вляза и да се взема нещата от сакото. И така няколко пъти, да не разказвам цялата история, се стигнало до там, че дявола и християнина седнали на масата да пият кафе. Какъв е извода? Малки компромис. Малкият компромис днес в живота ни. Гвоздейче. Едно малко гвоздейче. Ние трябва да уповаваме на Господа за всичко. Амин. Не трябва да правим компромиси с лошото. Чувал съм израза, сигурно и ви си го ли чували. Как беше? Добра лъжа? Как беше израза? Да, добра лъжа. И излъгах, за да може съпругата ми да почне работа. Защото имаме нужда от пари сега. Това е добра лъжа, нали? Семейството ми ще има пари. Благородна. Благородна лъжа. Така беше израза. Благородна лъжа. Това не е правилно, хора. Защото благородната лъжа, която си излъгал, за да имаш пари, гвоздей, който си забил там, си е разрешил на дявола да забие. Днес казват, добре, ще се примълча. Днес казват, ще си затвори очите. Няма да му обърна внимание. На кого бе човек? На дявола. Как ще си примълчиш? Той в живота ти почва да говори. Как няма да му обърнеш внимание? Как няма да му заповядаш в името на Исус Христос да напусне живота ти? Преди много години в църквата имаше едно момче беше дошло, така с една дълга коса, с една опашка и до тук, така с опашка с дълга коса. И то ни даваше просто спокойствие в църквата. И ти казваш, Бог не обича, Бог е жив. И той се изправи и казва, къде е жив, защо не го виждаме? Почва да опонира, разбирате ли? И какво направихме? Видяхме, че дявол е в него. Ние изгонихме момчето. Но знаете какво направихме? Изправихме се и казваме в името на Исус, дяволе, заповядвам ти, излез от него и напусни тая зала. Знаете какво направим? Както беше така, още смело да говори, да опонира, седна се на столчите, повече не мръдна. Нашите битки не са срещу хората. Те са в духовни места. Там са нашите битки. Сега, ако сте решили да правите нещо и нямате мир, много ви моля, не го правете. Просто ви го давам като съвет. Много хора днес казват, Библията казва да го направя. Имаш ли мир? Нямам, но Бог ще ми подреди живота. Не го правете никога. Святия Дух е нашия арбитър тук. Имам ли мир да направя нещо правилно? Ако нямам... Хора, аз съм отказвал да отида да послужа в църкви. Каня ме пастора, обажда се. Аз казвам, окей, нека да се помолим. След 2 дни нямам мир да отида да служа в тази църква. Обаждам се, казвам, съжалявам. Няма мир. Това означава, че Святия Дух не иска аз да дойда в вашата църква и да говоря. Разбирате ли? Нямаш ли мир? Не прави нищо. Семейства, чуйте ме. Ако тръгнете да вършите нещо в живота си с съпругите или с съпрузите си, вървете заедно и имайте мир заедно. Амин. Не може моята съпруга да не иска, аз да се реша и да купя нещо, което тя не иска. Не. Какво ще правим тогава в такива моменти? Какво ще правим? В такива моменти ще седнем, ще се молим и Господ ще им даде правилния отговор. Господ ще ни каже какво трябва да направим. И тогава двамата ще бъдем в мир. Тогава двамата ще бъдем в съгласие. Защото това е Божията воля. Божията воля е, брате, които са в единодушие, казва Библията. Бог заповядва, чуйте, заповядва благословение. Това казва Библията. Щом сме в единодушие, колко повече в нашите семейства. Знам, че мъжът е главата на семейство и някой каза, аз съм главата, ако кажа аз. Не е точно така. Не е точно така. Трябва да научим Библията, какво ни казва. Трябва да се научим да живеем според Божието Слово. Тогава благословенията на Господа ще бъдат върху нас. Сега, не знам колко от вас знае, че дяволът е жив. Знаете ли? Дяволът е жив. Той е реален. Някой казва, той е там в ада, или чувал съм хора, които казват, той е на второто небе и командва демоните си. Не е така, бе. Дяволът е жив и той е реален и той понякога е между нас. Когато отидем в света и говорим на хората за Господа, знаете ли какво прави дявол?
Чували ли сте хора, които казват, стига с твоите църкви, млад самостта, има да се поживее малко. Като остарееш отида на църква. Или ми казват, ти говориш само глупости. Това не е истина. Ако Бог е жив, днес аз получавам такива отговори. Ако Бог е жив, защо има войни? Защо има болести? Защо нали Бог е любов? Защо допускат тия неща да се случат? Хора, отново ви казвам, не се сърдете на хората. В тях е нечистие. Молете се и заповядайте на нечистие да напусне тези хора. Той е жив, той е реален и случва толкова много неща заради дявола днес в живота на дявола. Библията говори днес, че ние сме спасени. Библията говори, че ние сме благословени. Че ние може да имаме всичко, което е по Божията воля. Разбирате ли каква е разликата между дявола и Господ? Основната цел на Господа е да бъдеш духовно спасен. А основната цел на дявола е да бъдеш духовно мъртъв. И знаеш ли как? Като ти даде всичко, от каквото имаш нужда. Не казвам, че Бог не дава. Бог дава всичко, от каквото имаме нужда. Сашо и два в църквата бяха малко хора, тогава повечето бяха на работа. Но ние сме благословена църква. Аз навсякъде го казвам. Ние сме благословена църква. Аз съм такъв, говоря за пари, говоря за десятъци, говоря за вярност към Господа. Защото да даваш пари, може и да не си верен. Може да даваш десятък, може да даваш пари много в църквата и да не си верен. Знаете, че днес има бизнесмени по света, които идват и казват, ето 50 000 евро на тая църква, Господ да ми прости, и така правят, Господ да ми прости, ето 50 000 евро, правете каквото трябва, но този човек не е верен на Господа. Той си мисли, че с парите си ще купи верност. Не, трябва да бъдем верни на Господа във всичко. Верни във време, верни в молитва, верни в даване на финанси, верни в абсолютно всичко. Колко от нас сутрин ставаме и първото нещо, което правим е да благодарим на Святия Дух. Алелуя! Това е вярност. Когато се събудиш и кажеш, Святия Дух, ще благодаря ти, че ми отвори очите. Подаряваш ми този ден. Какво по-хубаво това? Днеска ще си легнем всички. Но не всички ще се събудат по лицето на цялата земя. Много хора ще си отидат от този свят. Знаете ли? Затова вечер аз насърчавам нашата църква. Трябва да сме готови за всичко. Трябва да се покаем. На колене, братко, преди да легнеш в леглото. На колене. Покай се, защото не знаеш утрешния ден какво ще се случи. Покайвайте се постоянно. Благодарете на Господа постоянно. Защото това е Неговата воля. Първо Соломон 5 глава, 16, 17, 18 стих. Така казва. Благодарете. За всичко благодарете, казва. Непрестанно се молете. Така казва Божието Слово. Сега. Така, още малко. Тук няма часовник, не виждам. Срещу тебе. Добре. Така. Сега. Нека да ви кажа още нещо важно. Ние сме личности. Нали знаете? Святия Дух личност ли? Да. Разбира се, Бог личност ли? Да. Исус Христос личност ли? Да. Създадени сме ние, хората, от три компонента. Дух, душа и тяло. Нали така? Не говорим за триединството на Господа. Говоря за човека. Създадени сме дух, душа и тяло. Задали ли сте си въпроса, защо трябва да имам дух, душа и тяло? Тяло е окей, но защо трябва да имам дух и отделно душа? Задали ли сте този въпрос? Не може ли да имам дух и тяло? И когато духът на човека е мъртъв, може ли духът на човека да бъде мъртъв? Може. Този, който не познава Господа, неговият дух е мъртъв. Но нашата душа е жива на всички хора по лицето на цялата земя. Знаете кой е душата? Нашите чувства, нашите емоции. Това е нашата душа. И днес Библията ни казва нещо много важно. Чуйте ме добре. Нито едно чувство, което имаш, не е по-силно от Божието Слово. Нито едно чувство, каквото и да е то. Много хора не се спрят, казват, аз чувствам, че Бог ми каза, момент.
Като го кажеш, искам да го сравня с Божието Слово. Бъдете искрени, бъдете честни с Господа, защото Бог вижда на сърце. Той не вижда на лице. Той вижда мотивът в твоето сърце и Той иска да те употреби за Негова слава. Повярвайте ми, всички тук дойдем от най-малите до най-големия. Бог ни е познал още в утробите на нашите майки. Това казва Библията. И Той е предопределил за всеки нас служение. Колко повече ние днес трябва да отворим себе си, да застанем често пред Господа и да попитаме Господа, за какво си ме призвал, Господи? За какво си ме призвал? Преди 28-30, там някъде, преди 28-30 години аз приех пастирското служение. Отначало бях лидер на групи, на зони, на неща, които не са толкова важни. И когато дойдоха при мен, това беше на рождения ден на моята съпруга. Помниш ли си? Те никъде имаше едно семейство от Америка, нашите пастори, и те не знаят, че моята съпруга има рожден ден. И бяхме само двамата с децата вкъщи. Купихме си една торта и си каза, митла с годината ще празнуваме. Седнахме на масата, и в един момент влизат те и те не знаеха, пак ви казвам, и ми казват, Бог ни изпрати да ти кажем какво ни говори. Аз питам, какво ни говори Господ? Бог каза, че трябва да поемеш пастирско служение. В едно от пророчества, което имах малко преди това, един брат американец също, ние имаме много познати брати американци, Бог ми каза, че ти ще бъдеш пастир на ромска църква. Сега аз съм честен пред вас, искам да му разберете и аз не служих в ромска църква. Аз служих между българи. Аз скочих и казах, ти луд ли си, не? Циганите са като кибрита. Те се палят бързо гаснат. Не искам да служим между ромска църква. Той каза, не го казвам аз. Господ го казва. Аз казах, ами. Прибрали се върши на жената, той не е пророк. Не го слушай. Обаче дойде времето, когато приех пастирското служение, дойдоха при мен и казаха, сега трябва да поемеш ромски план. И го поех го и разбрах, че това е Божията воля за мен. От 30 години служа само с рома. И че с българи не служа. Само с рома. Ходя в български църкви, не ме разбирайте грешно. Но едно е да служиш, друго е да отидеш на гости. И това, което искам да ви кажа. Ако Бог е определил ти да служиш и ти кажеш да, и има моменти в живота ти, в които ти се опъваш на Божията воля, Бог ще те доведе до този момент. До този момент, в който ти ще приемеш Божията воля. Казвам ви това, знаете ли защо? Много съм насърчен, не знам, Сашо ходил ли си скоро в Софийския регион. Януари месец бяхме в Софийския регион, там в едни църкви ни поканиха. Бяхме на една много голяма, много красива конференция. Тя беше в Елин Пилин. Не знам, може да сте чували. Бяха братята, тия четирмата, как имаха име тогава, дете от Котел, Ачо, Асенчо, да, бяха те там. И знаете ли, отидохме в тая църква, беше първо хвалението на църквата, водеше църквата, беше прекрасно време в хваление и поклонение. Две момичета с един синтезатор водиха църквата, хваление и поклонение, супер. Имаше слово супер. След това се качиха едни момчета, просто не им знам имената, вече съм ги забравил. От някъде беше едно момче с китара и там 3 момчета бяха. Имаше страхотно хваление и поклонение. И в един момент казаха вече и сега да се качат. Те имаха име, като бяха там, едно име и ние. И се качиха тия 4-5 братя и службата за мен свърши. Започна един концерт. Един страшен концерт. Много хубаво пее. Има разберете грешно. Много хубаво, но започна един такъв концерт. И си казах, Господи, кого си призвал, за къде си призвал и в каква насока си го призвал. Хора, четете Божието Слово и ако Божието Слово ви каза да правите нещо, правите.
скоро се опълчих срещу нещо друго. Миналата седмица трябваше да бъде на конференция в Пловдив. Не знам дали се чува. И аз казах на цялата църква, купувам самолетни билети, наемам хотели и цялата църква отиваме в България. 3 дена на конференция. Е много се зарадва. Някои казаха, не можем да дойдем на работа сме. Но как бе? Обаче, знаете ли, там има един регистрирай се. Сигурно си ги виждал, нали? Трябва да направиш регистрация. И когато влязох вътре да направя регистрация, направо се ошешавих. Пишеше задължително дарение от 90 лева на човек на вечер. Казах, Господи, никъде няма да ходя. Може да е много добро. Не го виждам в Библията. Виждам точно обратно. Библията каза, даром сте приели, даром давайте. Да, ако отида, аз ще дара, защото знам, че залата струва пари. Знам, че всичко струва пари. Но остави ме аз да дара според това, което Господ ми казва. Не ми казвайте колко трябва да дая. Защото всичко е по желание и всичко е въз основа на Божията воля. Казвам ви тия примери, хора, не да ви обесърча. Казвам ви, между другото, нека да ви насърча. До сега не се е случило да виждам ромска конференция с вход. Няма. Не се е случило. Само на Господа. Бог иска да употреби ромите в тази държава. Скоро гледах едно пророчество, Сашо, преди 10 на години, на един брат за ромите в България. Не знам дали си го гледал. Скоро си го гледах и си го пуснах. И той човек каза, Бог ще употреби ромите в България, за да се увеличат християните. Само на Господа. И аз вярвам във всичко това. Но още малко извършвам хора, малко се отплеснах, извинявайте. Някога, нека се върна отново на дявола и как дявола работи. Някога дявола, всъщност, много малко хора разбират, че дявола говори. Но някога ти чувствал ли си се, че не можеш да направиш нещо, което, примерно, пастера ти е поставил. Кажеш, аз не съм с работа. Абе, намери си друг, който може. Аз не мога да го направя това нещо. Преди да си почнал да го правиш, ти решаваш, че не можеш да го направиш. И забележете, че точно в такива моменти ти просто клякаш, някак се свиваш вътре в себе си, в черупката си и не искаш да правиш нищо, без да знаеш дали можеш да го направиш или не. Ами нека да ви дам още един-два примера. Как би се почувствал ти, сега ще ти дам такъв пример с двете жени, просто пример дам. Ако едната сестра, тая сестра каже на другата сестра нещо лошо, някаква лоша дума, ти си такава, то между нас много често се случат тези работи, нали? Ние си говорим така. Как ще се почувства тая жена? Кажете ми, какво ще се случи с тая жена, ако не отговори, а тръгне и се каже и започва да мисли. Но тая жена защо не каза така? Аз такава ли съм наистина? И цял ден мисли и съм чувал жени, които казват, цяла нощ не можах да спа, защото ми казаха така. Разбирате ли дявол как работи? Разбирате ли? Ами как ще се почувствате, примерно, вие мъже? Нека да дам с вас пример. Ако видите, че съседа през 3 години си купува нова кола, по-хубава. Ако нямаш свобода вътре в себе си, ако нямаш Исус Христос, ако нямаш Святия Дух, знаеш как ще се чувстваш? Ги видите с паритоза. Той е мафиоза. Той е такъв. Не го гледай, той. И през цялото време ти ще бъдеш човек, който завижда. Зависта от Господа ли? Така работи дявола днес. Ние трябва да опознаем тия неща и да казваме на тия неща не. Любовта на Господа казва да се радвам с моя брат, когато се радва, и да плача с него, когато плача. Това казва Господ. Ако така казва Господ, това трябва да правя. И искам да ви прочита още един последен стих. 2 Коринтияни 10:45. Коринтияни къде беше? Новия Завет ли беше? Стари ли беше? 3 Коринтияни. 3 Коринтияни. 2 Коринтияни 10:4-5. Нека, вие го знаете много добре, но нищо. Да не бъда благословен. 4-5 стих казва така.
Защото оръжията, с които имаме, са плътски, но чрез Бога са силни за събаряне на крепост. Нека да става до тук сега. До сега ви казват, че нашата война е в духовни места. Нали така? Вижте сега, оръжията на Господа какво правят? Те могат да съборят крепост. Знаете, че много от нас живеем в крепости? Аз не мога, аз не съм достоен, аз не мога да се моля, аз не искам да се моля. И влизаме в една крепост, дявол на обгръща от всякъде и ние не можем да дишаме духовно. Ходим на църква, но духовно не можем да дишаме. Като ходим на църква, такива хора, знаете ли какво правят? Извинявам се, ще ви го кажа. Такива хора казват, виж го, изпасква ти обув. Тъвче. Гледай го как говори. Как държи микрофона? Те са хвалителките фалшиво пеят. Тези хора толкова са не са чували хубава християнска музика. Човек, който намира кусури. Той живее в една голяма крепост, защото е разрешил дявола да води живота му и да издига стени покрай него и той не може. Обаче Библията казва, току-що ви прочетох, Библията, оръжията, с които воюваме. Кои са нашите оръжия? Меча, шлема, нагръдника. Знаете ги, нали? Да не влизам там. Окей. Оръжията, с които воюваме. Силата на молитвата е огромна, хора. Запомнете това нещо. Силата на молитвата е огромна. И с тези оръжия, с които имаме, те не са плътски. Ние не взимаме ножове да ходим да са убиваме. Нямаме пистолети, нямаме автомати. Такива неща не ни трябва. Но чрез Бога, запомнете това, чрез Него, те са толкова силни, че могат да съборят всяка една крепост. Те могат да съборят напълно. И в един момент, излизайки от тази крепост, ти видиш само красота, ти видиш само благодат, ти живееш според Божиите стандарти, ти обичаш брата и сестрата както себе си. Защото това е много трудно днес. Да обичам този човек както себе си. Много е трудно, нали? В интерес на истината е така. И 5 стих казва, понеже събаряме помисли, чуйте, помисли, не събаряме стени. Нали? Говорим за духовния свят. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога. Ако нямаш познание за Господа, насърчавам те, че ти запиши се, отиди при пастора си, организирайте курс за изучаване на Библията или там, каквото Бог ви каже. Но църквата трябва да има познание за Господа. Ако няма познание за Господа, е много, много трудно. И още малко, така, против познанието на Бога, пленяваме всеки разум тогава да се покорява. Познавайки Божието Слово, всеки разум е готов да бъде пленен за Господа. Познавайки Божието. Не когато ни питат нещо, не се чудим какво да кажем. Не когато видят животът ни. Хора, приключвам с това, противете се на дявола. Това е последното. Но искам да ви кажа нещо много важно. Днеска, за съжаление, не знам България как е. Аз ви говоря за църквите, в които ходя. Ходя в България, ама повечето в Кипър. Аз се разрешавам като пастир на църква, не знам Сашо дали се разрешава, но аз се разрешавам на нашата църква и забраних на нашата църква да пускат неправилни видеа. Днес като гледам, ние бяхме на една сватба, като идваме. Християни, голи до кръста, срещу оркестъра. Само ножовете в ръцете ми. Да, и всичко това се снима и се пуска във Фейсбук и в неделя сутринта пастора му дава микрофона и така, става на Господа, аз си обичам Господа. И невярващия ми казва, той не стига. Той с чашата в събота на сватбата и играе, представете се, нали? Представете си какво прави. И на другия ден се пуска в неделя сутрин пастора му дава, тогава искам да благодаря на Господа. С живота си трябва да показвам Исус. В Откровение, 3 глава, мисля, че беше 4 или 5 стих, не си спомням точно, Библията казва, не, 7 глава беше, 7 глава. Бог казва, по-добре да си хладен, добре е да си топъл или студен, отколкото хладък. Знаете какво означава това?
Знаете ли какво означава това? Кой хладът днес? В църквата християни, отвънка, не познава Господа. Прави това, което света прави. Не правете тия неща. Това не е добро. Един ден, сега нашия Господ Исус Христос не изцелява, помага, не прави всичко. Но ще дойде ден, когато ще застане и ще бъде безкомпромисен съдия. Ма Господи, не ли в Твое име правих това? Махни се, никога не съм те познавал. Отиваш там, в езерото, вечерната смърт. Там отиваш, в вечността в езерото. Един ден ще отговаряме пред Господа за всяка наша дума и за всяко наше действие. Искам да прекратя вече. Благодаря ви за това, че ме изслушахте. Надявам се, че съм успял поне с нещо да ви послужа. И аз винаги казвам чуждите църкви, чуйте ме. Много е важно. Ако съм казал нещо, с което не сте съгласни, не го приемате. Но ако съм казал нещо, с което сте съгласни, вземете ли и продължете живота. Бог да ви благослови. Благодаря.